7, така, значи, ние снимаме на... Вие гледате оцеляване на предела. Снимаме ли? Да! Ти си! Аз ли съм? Къде сока, Нещо оцеляваме в Антарктика. Моля? Нещо оцеляваме в Антарктика. Мисля, че е много студено, има ескимоси. И мисля... Биле престано! Днеска с моя асистент ще участваме и ще се присъединим към едно... Към... Кой ти е? Кой е тази лудница, бе? Какво иска това, бе? Извинете! Хайде да оцеляваме в джунглата от дома. Не изглежда ли по-голямата?